правя това видео. Днеска пристигна около Wi-Fi контрол системата, глас черно на Home, и тъй като търсих доста клипове преди това, за да видя какво пристига в кутията, как е окомплектовано, какво се държа, но почти нищо не намерих. Правя този клип, за да знаят следващите клиенти на тази марка. За мен много красива. Така. Готово. Отваряме. Много добре окомплектовано. Панела. И той е запечатан. Сега ще го отворим и него. Инструкция. Ето това бива. Супер. По-красива от действителност. Много е масивно, сериозно. Има материал в него. Така. Това е сензора. Капака за сензора. Всичко е много добре направено. На самата кутия схемата. Къде се намира. Долната част на датчика. Това е. Опитването. Супер кабели. Отново много тежки, масивни, с доста материал.